Здравейте. Добро утро. Здравейте. И така, оказва ли влияние, че така, и от най-малка детска възраст, буквално в момента, в който започна да ходят, децата вече са пред екраните? Разбира се, че оказва влияние. Много опасно е още децата, когато са бебета и вече получават телефоните от родителите си. Това е нещо, което е така, натоварва техния мозък, дори не само зрението. И съответно детето, като свикне още от много мъничко да ползва тези екрани, това не спира съвсем. Значи не може все пак от друга страна и да изолираме децата да не гледат всичките тези екрани, защото все пак те учат от тях, комуникират си не само между себе си и с родителите. Така че може би трябва да се намери един баланс между постоянното гледане и от време на време. Може би най-важното нещо е, когато дори не само децата, а и ние възрастните гледаме в екрана, гледаме телевизия, гледаме телефон, да правиме прекъсвания. Има едно правило, което е много важно да се знае. 20-20-20 се казва. На всеки 20 минути, разбира се, ако се сетим, да погледнем за поне 20 секунди надалеч, на поне на 20 метра. За да не правим окото лениво, нали? За да, не точно лениво, а просто да отпочива самото око, самия мозък от напрежението, което получаваме. Разбира се, това е много лесно да се каже, че е хубаво, но е много трудно да се осъществи. И вероятно често забравяме да го правим. Забравяме, защото децата са концентрирани в играта, която играят, ние в екселската таблица, да речем. Но все пак, ако това нещо се спазва, ще бъде доста по... всички ще имаме доста по-добро зрение. И като казахме, че от най-рана детска възраст започват да боравят с екрани, кога е редно да започне профилактиката при тях и да вмъкнем? Ставаме ли свидетели? Нуждаят ли се все по-често децата от малка възраст от очила? Да, разбира се. По принцип, веднага след раждането се прави един така преглед дали всичко е наред с детето. Много е важно на около една годинка да се направи такава консултация с очен специалист. След това между 3 и 4 годишна възраст и вече след 6 годишна възраст, когато детето тръгне на училище, задължително трябва да се прави ежегодна профилактика на детското зрение. И точно затова ние организираме кампания на профилактика на детското зрение, която се извършва винаги в месеците септември и октомври, когато децата отиват на училище. Тук не става въпрос за очен преглед, а просто един тест, така наречения скрининг, който може да се направи в доста голяма част от оптиките в България. Продължава около 2 минути. Не боли, не се разширяват зеници, но могат да се открият не само някакви проблеми с зрението, но и също така заболявания, които ако се открият в ранна детска възраст е изключително ценно за всяко дете. Господин Цветков, прави ме впечатление, че изведнъж, точно както казвате, точно тези прегледи преди училище, децата им се открива някакъв зрителен проблем и слагат очила. Това означава ли, че не сме забелязали симптоми по-рано? Не сме обърнали внимание по-рано? Какво може да ни подскаже, че детето очевидно не вижда добре? Значи, тук е изключително... Ако то само не си каже, разбира се, но когато са по-малки... Сега детето се ражда с някакъв зрителен проблем, но то не знае, че не вижда. Все пак, ако седат 20 деца в една учителска, в една стая учебна, няколко деца, ако не довиждат, те обикновено инстинктивно искат да седнат на по-предни чинове, за да виждат по-добре. Също така, някои деца не могат да запишат всичко от дъската, защото наистина не довиждат. Не е било открито това нещо. И тези деца, примерно, могат да не се учат добре точно заради зрението, а не, че са мързеливи или глупави, да речем. Тук за късогледство ли говорим или за стигматизъм? За какво става дума? Независимо от... Това са деца, които имат нужда от някаква корекция на зрението. Дали е астигматизъм, дали е диоптър, наистина няма значение. Тук е много важна ролята на родителите.
Може много често, дори децата са още преди да отидат на училище, дори седим на плажа и им казваме, виждаш ли в далечината тази лодка? И детето казва, да, виждам я. А сега опитай да закриеш едното си око, дали виждаш с едното. Ако закриеш с другото, ако с едното око, примерно, не виждаш лодката, може едното око да е слабо. Да търсим малките сигнали от ежедневието, които могат точно да ни помогнат така да разберем, че детето потенциално има диоптер или друг зрителен проблем, който да се лекува. Павел Цветков с призив от най-ранна детска възраст да започне профилактиката на детското зрение.